Я да прегледаме новините за корупция. В корупцията според мен са замесени всички хора. И ако някой успешно тръгне да я бори, тя ще се разплете като вълнен половер до яката, ще се затегне, където там са прословутите еврейски фамилии. И всички хора като бълхи ще изпопадат в космоса. А ако сте поискали помощ от висшестоящ, значи сте в корупцията вече. Тук за Синеокия, бивш главен секретар, и той в корупция обвинен, има нещо детско в лицето му. Те затова са го прецакали явно. Вие как мислите? Докато мислим всички, една ракийка, и докато не са дошли дроновете.